Все още ли вярваш, че българската кухня не може да бъде част от едно здравословно хранене? Че ако искаш да постигнеш здравословно тегло, трябва да се откажеш от любимите си мусака, пълнени чушки и други любими български ястия? Ами вярно е, че в българската кухня се сипва олио на око, често се пържи, яде се доста тесто и тлъсто месо. Истината е, че не самите български ястия са проблемът, а начина, по който ги приготвяме, комбинацията от макронутриенти, разпределени из дневното хранене, както и най-вече калорийният излишък, който неусетно се трупа. Затова създадохме Български госби с грижа за здраве. Книга с 100 традиционни рецепти, които показват как да ги приготвяме така, че да се вписват в едно здравословно отслабване. Определяте своя калориен баланс с помощта на инструкции в книгата. Калориен баланс са калориите, които са ви нужни, за да поддържате теглото си равно. Т.е. нито да отслабвате, нито да пълнеете. Стъпка 2. Изваждате от калорийния баланс 500 до 1000 калории, за да регулирате теглото си с между 2 и 4 кг на месец. Стъпка 3. Избирате рецепта от книгата с точно определена хранителна стойност. Не е нужно да смятате нищо, всичко е пресметнато за вас. Калории, протеини, мазнини, въглехидрати и фибри. И последна стъпка: готвите вкусно за себе си и за семейството си, без скучни храни и без вина. Вече хиляди хора готвят по книгата и споделят, че за първи път отслабват без да се чувстват на режим. А към книгата има и дигитални бонуси, като 7-дневен хранителен план, отново с изчислена хранителна стойност, който ще ви помогне да стартирате още по-лесно. Кликнете на линка и вижте как българската кухня може да ви помогне да се чувствате по-здрави и жизнени и да постигнете здравословно тегло.